Неща, които родителите ни мислеха за вредни, а всъщност не са. Здравейте, мили хора! Аз съм Ралица. Добре дошли в моят канал. Днес ще си поговорим за неща, които родителите ни отъждествяваха като вредни и ни спираха да ги правим, а всъщност те въобще не са вредни, а напротив, те са полезни за нас и нашето развитие. Запознайте се с Мишел, моята френска булдочка, която типично за нея ще издава диша тежко, брухти, ръмжи, пръцка и ще издава странни звуци в днешното видео. Навярно, на всеки от вас като дете му се е случвало да се взира в огледалото по-продължително време или в предмети, в дървета, просто в красива гледка и да мечтае, да си представя някакви неща. И в този момент да чуя от родителите си: "Не дей, не прави така, това е вредно, ще си развалиш очите." На колко от вас се е случвало да чува това от родителите си? На мен лично ми се случваше доста често, защото от ранна детска възраст аз обожавах да се взирам в себе си в огледалото. Просто сядах и най-спокойно започвах да се взирам в очите си. И след известно време започвах да виждам различни светлини, виждах образа си по много по-различен начин. Усещах един прилив на енергия, който като дете не разбирах, но ми беше много интересно и много приятно. Но не и на моята майка. Много често бях прекъсвана от нея с думите: "Престани, не прави така, това е много вредно, не си размрежвай погледа, очите ти ще останат така завинаги, ще си увредиш зрението" и всякакви подобни глупости. Знаете ли кое е най-интересното? С годините разбрах, че много мои приятели и познати са имали абсолютно същите ситуации като деца и са чували абсолютно същото от родителите си. Затова ще ми бъде много интересно да ми напишете в коментарите дали и на някой от вас се е случвала подобна ситуация като дете. А сега и истината за разфокусирания поглед. Истината е, че когато се взираме и леко разфокусираме погледът си, очите ни не се повреждат. Това е естествен процес. Всъщност, в много практики, като йога и медитация, хората нарочно омекотяват погледът си, за да могат да се успокоят. Така че, мили хора, не е опасно. Това е начин на възприятие. А тогава, защо родителите ни са мислили, че това е вредно? Истината е, че родителите ни просто са се страхували. Не защото са били лоши, а защото просто не са го разбирали. Всичко, което изглежда странно, различно или необяснимо по логичен начин, изглежда страшно. И особено деца, които са по-наблюдателни, по-чувствителни, по-будни, по-разбиращи, се възприемат като деца, които имат странности или са прекалено разсеяни и правят нещо, което моментално трябва да се спре. Всъщност, децата са много по-сензитивни за духовния свят, за енергиите и за света, който ни заобикаля като цяло. И затова такъв тип поведение не е странно, а напротив. Това означава дълбок вътрешен свят. И така, нека да преминем към частта с какво всъщност може да ни бъде полезно разфокусирането на погледа. Очните ни мускули просто се отпускат, а мозъкът ни влиза в по-спокойно състояние. Подобно на медитация. Би могло да ни помогне да тренираме това как ние виждаме света около нас. Чисто енергийно. Както вече споменах, разфокусирането на погледа ни позволява да влезем в медитативно състояние. В подобно състояние ние ставаме много по-сензитивни за финните материи, т.е. за енергията около нас. Тренировки с разфокусиране на погледа, дали в огледало, дали на вашата ръка, дали на растение, предмет или каквото си изберете, може да ви позволи да отключите своята способност
Не само да виждате енергията на хора, растения, животни и предмети, а и да виждате аури, своята собствена и тази на другите хора. Такава способност не е магична, не е невъзможна. Това е нещо, което всеки един човек може. И то без някакви сложни технологии, които да му позволят да го направи, а чрез собственото си зрение. И за финал ще ви дам едно упражнение, което може да го направите във варианта, в който се изберете. Първият вариант е в огледало. Заставате пред огледало, сядате спокойно, тихо, не бива да бъдете притеснявани, не бива да се стряскате, така че хубаво е телефоните да са далеч, да сте сами в стаята. Заставате пред огледалото и се взирате в себе си. Гледате да се взирате в областта около очите. Може да се гледате право в очите или ето тук в тази част. Ще видите една ярка светлина. Тази светлина всъщност е вашето енергийно поле. Обикновено първоначалните отблясъци са бяло, но в продължение на вашата практика вие може да започнете да виждате различни цветове. Другото упражнение може да използвате вашата ръка, като тук препоръчвам да няма ярко слънце, което да свети, или лампа, която да има някаква много силна натрапчива светлина. По-скоро осветлението да бъде комфортно за вас, за очите ви. Може да седнете, да легнете отново на тихо и спокойно място, където никой няма да ви притеснява. И изпъвате ръката си и гледате в нея, като бавно и нежно разфокусирате погледът си. Можете да започнете да раздвижвате пръстите си постепенно. Оставям на вас да видите нещо, което може да ви изненада, а всъщност може и да не ви. Защо? Защото много хора в ежедневието си виждат енергията, но не осъзнават всъщност какво е това. И когато някой им каже всъщност това е енергията, те си казват, ами аз това нещо съм го виждал много пъти, но просто не съм знаел какво е. И с това приключваме видеото за днес, мили хора. Надявам се видеото да ви е било интересно и поне мъничко полезно. Ако е така, сложете един лайк и ако такива теми са интересни за вас, абонирайте се за каналът ми, защото тепърва започвам да качвам видеа на духовни теми и още много различни неща. До скоро!